5 хора. Ние ще снимаме един лъки влог. Понеже миналото видео ще да ви ще ви помоля да се абонирате и да лайкате видеото точно сега. И сега, и така, ето виж какво имам. Имам хакт слаг сода, имам бляк хлорочи, имам триптопи, имам диван дезодорант, имам плазма матела, даймонд октопусини, блюберини, джирафа джелестре и оркалер. Понеже бях направил ребърт, сега малко ще попомпам. Да мога да ми се дигна силата, защото имах 100 милиона и направих ребърт. Между другото съм 6-ти ребърт. Така. И така, сега грайдиме до към 10 милиона. И сега грайда. Вие през това време може да се абонирате, да лайкнете и така. Ако това видео събере 100 лайка, ще има раздаване на Хидра Драгон канелони на 3 човека от вас. Ще теглиме мисля, ще изтегля 3 човека от вас и ще ви подаря в стила Бренрод 3 Хидра Драгон канелоните. Но това видео трябва да събере 200 лайка. Това зависи изцяло от вас. Така че... И хора, това беше видеото от мен. Исках да ви покажа моя бейс. Днес ще направим още една обиколка. Ето хакт слаг сода, плазма, Black Hole Gold OG, плазма Zebra Zubralini, Secret, с персона синьора,